Здравейте на всички от TikTok. Искам да направя едно важно съобщение към всички шофьори в София и околията, или който постоянно пътува към София, обратно към Варна, няма значение на къде. Стария път за Бургас, излизаш от София за Бургас, по стария път, преди Долна Малина, светофара на Долна Малина, има бензиностанция Vicross Oil. Тук цените са топа на топа. Значи диктувам дизел 2,15, А95 бензин 2,14, ЛПГ газ горивата са по-евтини в водата тук. От водата са по-евтини, заклевам се. На моя звяр, като си му сложа от твоя дизелчи, бате 15 коня е плюс. Не забравяме, най-добрите. Ето ги. Най-добрите. Най. Хайде де хора, какво чакате? Значи имате локацията, имате цените. Каква по-добра оферта от това? Хайде, давайте да тръгваме. И да не забравям, там се плаща само кеш.